пия чай от емоджи чаша. Никой не може да ме спре. Никой, никой. А и косата ми се смали също и това за малко да забравя да ви го кажа, но... Тя така си прави, тя си решава сама за себе си. Тя... Оставете да бъде голям възрастен човек, ще порасне пак. Това видео и видеото предишно... Така, айде пак. Това видео и предишното видео са така малко извън нормалните неща, които качвам по принцип. И това е защото имам нещо като интернет сериал, което са много така големи думи, нали, за нещата, които правя. Имах много идеи, исках така да ги напиша, да направя разни скетчове с герои на име Пен и Фред. Ако не сте ги гледали, има плейлист тук. Тук? Май е тук. Ти искам само да кажа, тези от вас, които така не ги много вълнува историята на скетчовете ми, а искат да гледат нещо друго смешно и забавно, в канала има много, така че забавлявайте се. А за тези от вас, които така наистина ги интересува, за какво става въпрос в тази така вълнуваща, еха, направо настръхнах вълнуваща история, останете с мен до края. И седнете някъде наудобно и излезте от туалетната и си направете пуканки, защото ще си струва. А, и разбира се, нормалните клипове ще си протекат, както винаги са си протичали от следващия нататък. Да, това е. Няма да ви се обяснявам повече. Скетча, който так му качих, може да е малко така объркващ за доста от вас. И именно заради това реших да кача това. Това видео в момента, което просто разказвам причините за идеите си във всички епизоди на Пен и Фред, които са общо 13. Любопитен факт. Тези някои от вас вече настръхнаха, като чуха. Истина, това е пълно съвпадение, между другото. Нямах представа, че стана 13. Станаха 13. И този, който качих сега съботата, се води последен. И не, преди да сте се разплакали, не става въпрос за последен, т.е. за винаги. По-скоро последен, който има някакъв вид история с героите. Защото исках рано или късно тази история да се развие и да свърши. За да спра да се ограничавам толкова много. Защото в историята има Крис, който не съм аз. Аз съм автора, нали? Има си Крис в историята, има Пен, има и Фред. Той не им дава да излизат навън. Като не излизат навън, толкова много скетчове, идеи за скетчове, места, на които могат да ида, не се случиха. Не могат и да се случат, защото всичко си има история. Нещо готино, към края на видеото ще има специална изненада. Или по-скоро ще ви кажа по каква специална изненада работя. Нещо яко, нещо, което много ще ви хареса. Но както и да е, Пен и Фред са две извънземни момчета. Големи судори. Пен е израснал на Марс, а Фред в една извънземна колония, кораб на космически хора, които просто спасяват разни създания в космоса, грижат се за тях и така нататък. Това е общо взето историята. Те просто попадат на Земята, няма да ви кажа как. Един ден намират едно момче на име Крис, или по-скоро той ги намира, и заживяват заедно. И по някаква причина изглеждат абсолютно еднакво. Не защото аз ги играя. Добре, защото аз ги играя. Аз играя всички. Но реших да се възползвам от това. Изглеждаме еднакво, що пък да не го направя част от историята. Първият скетч се казва Вилицата и е качен преди точно 3 години. И един ден. Повече. Но точно преди 3 години. Не мога да повярвам, аз съм стар. Този ми е първият скетч в този канал. Напълно експериментален. Исках да... Казах си, ей, ще направя скетч. Някакъв. И ако на хората им хареса, ще правя още. О боже, на вас ви хареса. Много ви хареса. С първия скетч, с изключение на Крис, нали, който си го има и вие си го знаете, се запознаваме с един друг герой на име Фред. Голям симпатяга, той решава да косплейне като Дракула, защото е Хелоуин. Това е цялата идея. Като другия герой, който бях запланирал, се казва Пен. И Пен просто спи, в този скетч него го няма. Това е първия скетч. И нещо, което може би трябва да запомните. Пен спи всеки път, всяка година на Хелоуин. Ще говорим след малко защо. Вторият скетч се казва Тайната на дядо Коледа. И е качен на Коледа през 2017 и остава въпрос за това как Фред, който между другото се пише с две Е, много важно, Фред бяга от вкъщи и се среща с... Дядо Коледа? Да, това е скетч. Но в този скетч се познаваме и с Пен, който е голям сладкиш. Да, това е целият скетч. Третият скетч се казва Денят на любовта и е качен на 14 февруари 2018. Ей, напредваме. В този скетч за много малко се запознаваме с една нова героиня, която се казва Банани. И да си призная, за жалост, Банани няма някаква важна и сериозна роля в историята. Тя просто е... Мисля, че бяхме решили тя да е просто произволна бездомна жена, която просто... Това не звучи добре. Просто произволен образ, който се появява и така за малко. Като разказвач един вид. Така че не, може да се каже, че Банани е разказвача на цялата тази Пен, Фред, Крис история.
има смисъл. В скетча Денят на любовта, най-важното, за което така можем да поговорим от към историята, е това, че по-ново време гласът на Пен става такъв един демоничен. Така, нали, сякаш има нещо вътре в него. И оттам почнаха едни фен теории. Вашите неща, вие сте виновни за това. Признавам си, това не е тайна по никакъв начин, но за тези скетчове аз се вдъхнових доста. Четох теории, разни ваши представи и идеи за какво може би се случва в Пени Фред. Защото изобщо в началото не замислих да има някаква сериозна история. В началото всичко беше скетч, произволен, нямаше връзка. И вие почнахте да свързвате нещата, защото един човек просто му се иска всичко да има някакъв скрит замисъл, нали? Готино е. И оттам почнаха едни теории, и на мен почна да ми харесва, започнах да ги чета, и започнах да си водя записки и си казах, какво всички очакват ето това, това е тяхната теория, какво ако аз го обърна малко и добавя още нещо и после взема още малко от тях. И разбирате ли, така заедно вие без да знаете, супер непряко, но общо взето построихме една гигантска кула. Така че именно заради това посветих последния скетч на вас, защото вие сте виновни. Ще се раздрава! Четвърти скетч се казва Петък 13 и е качен, разбира се, на Петък 13 април. 13 април 2018. Казах го вярно този път. И тук вече става интересно. В това видео става въпрос как нашия любим Фред просто иска да направи видео, в което просто е така разказва на всички вас колко му е тъпа идеята за ден като Петък 13. И изведнъж така разбираме, че Пен не е съвсем нормален и в него се е вселило нещо. А именно, духът на Петък 13. Окей, сега, ще ми се смеете, звучи много лигаво. Духът на Петък 13, но колко тъпо, това звучи като някаква Disney Channel тъпотия. Слушайте ме сега, не е точно така. До някъде, но не чакайте малко. Сега искам накратко да обясня смисъла на това нещо вътре в Пен. Защо това е Петък 13? Какво точно означава? Петък 13, какво е то? Какво е то? Именно, ден, който хората са измислили, в който хората са решили, че им се случват лоши неща. И от цялата лоша и негативна енергия на хората, буквално страха им. Този ден е денят на страха. И факт, много ми се щеше да взема всички тези негативни неща, страхове и така нататък и просто да ги вкарам на едно място и да направя образ от това. И в Пен се е вселило точно това. И сега, ако бяхте някакъв зъл дух, който обединява всичко лошо на земята, всичко негативно, какво ще направите? Какво искате да направите? Попадате, защото това става по случайност. Попадате в някакво момче по случайност. И това момче се познава с някакъв пич, който е полупопулярен в интернет. Няма ли този дух да се възползва от този профил? Гледат го хиляди хора. И първоначално тази идея не ми харесваше, как някакъв дух влиза в някакво момче и иска да промие мозъците на някакви си зрители там, нали, в интернет, YouTube, не знам какво. Не ми харесваше. Това беше една от вашите теории, не помня чия. Обаче си казах какво ако? И започна да има повече смисъл. Та в момента реално обсъждаме видеото Петък 13, което качих скетча. И затова рапче, което Петък прави, самото видео, музикално, предполагам, е как буквално той е взел Фред и го е хвърлил в някакво такова паралелно измерение, в което се случват само лоши неща. Фред отваря чадъри на закрито, изпуска огледало. Сещате се. В края на това видео той общо взето трие ума на Фред и Крис. Това какво символизира, ако трябва да се прави на режисьор или там, на някакъв, дето устата му знае повече от действията. Какво значи да им изтрие паметта, да забравят лошото? Каквото се случва всеки ден по света, хората си забравят проблемите. Въпросът е, че хората си действително забравят проблемите. Това е изчистване на спомените, на забравяне на проблемите. Точно това се опитва да покаже. И нещо, което за малко да забравя. В този скетч Петък 13, Фред преди 2 години е заснет и написан. Фред нарича Крис Кики. За да кажеш на хората, че няма лош късмет. Млъквай, Кики! Фред го е предсказал. Какво да ви кажа? Следващото видео се казва 10 000 и е качено на 24 май 2018. Това е когато за първ път достигнах 10 000 абонати и веднъж по скайп, когато имах скайп на канала, бях обещал на един зрител, който ми беше казал, хей, какво ще направиш, ако стигнеш до 10 000 абонати? И аз бях написал, ще открадна еднорог. Реално в това видео, Пен и Фред искат да направят изненада на Крис и Фред излиза от вкъщи за последен път, между другото, и пак зад гърба на Крис, понеже Крис не би ги пуснал. Но Фред излиза от вкъщи, отива и се опитва да търси
еднорог, нали, ще открадна еднорог. Фред не знае как изглежда един еднорог. Фред няма представа. Намира един магазин за играчки и се снима с играчка фламинго, защото душата не знае какво е това. Мисли, че това е еднорог. Изглежда му като еднорог. Казва си, това изглежда сякаш би се казвало еднорог. И се снима с него. И Крис съответно на края на видеото просто угажда на Фред. Угажда. И казва, о, какъв хубав еднорог. Нали, на фламингото. Следващото видео се казва Назад и е качено на петък, 13 юли 2018. И то е супер кратко видео с ефекти, гличове и е обърнато наобратно. И е заснето от петък. Това кратко нещо беше като тизър за нещо по-голямо. И това по-голямо нещо, за което говоря, е седмия скетч, който се казва Ново име. Качено на 13 август 2018. Това не го прочетах от никъде. Петък се появява и се опитва да намекне малко така за плана си, който е да завладее всички. Така, но нали, още не сме навлезли в къде наистина става страшно. О, и в това видео обсъждах смяната на името на канала, това са стари неща. Скетч номер 8 се казва Рожден ден и е качен на 1 октомври 2018. Тогава ставах на 17. И си казах, ей, ставам на 17, ще направя скетч, ще го кача в интернет и ще намазвам пожелания за рожден ден. На мое място и вие щяхте да го направите, не ме съдете. Добре, и това сега е много важно. В това видео Пен прави една картичка, като подарък за Фред и Крис. Помнете тази картичка, много е важно. Кетч номер 9 се казва Песента и е качен на 25 декември 2018. И да си кажа честно, така много отдавна тогава още ми се щеше, ей, ще направя една такава готина комедийна песничка за лютеницата, понеже много обичам лютеница. И между времето топа се оказа Коледа и аз си казах, ще трябва да свържа двете някакси и успях. Трудно. Мега трудно. Следващия скетч, номер 10, се казва Петък 26 и е качен на 26 април 2019. Петък 26, но защо Крис? Защо Крис? Защо 26? Защото като петък 13, но два пъти по-силен. В този скетч Петък разказва как това, което ви казах по-рано, как иска всички да страдат, всички да ги боли. В този скетч даже има един момент, в който Петък вкарва Крис в едно такова паралелно измерение, както с Фред по-рано, в който Крис просто седи на една трева, на едно дърво, нали, облегнал се, на една поляна и просто няма нищо и чува някакви странни гласове в главата си, които му казват, че не става за нищо и така нататък. Когато страдаш и те е страх, понякога се чувстваш сякаш си хвърлен в средата на нищото. И чуваше ни гласове, които просто ти казват, хей, ти не ставаш, няма да се справиш. Това при всеки от нас. И това общо взето прави Петък, това правят всички лоши неща на света. Просто те вкарват в едно паралелно измерение, което е главата ти. И така да се чувстваш кофти. Съвсем в края на този скетч, Петък 26, Петък казва на зрителите, аз съм във всеки един от вас. Именно защото той, искате или не искате, той е във всеки един от нас. Всеки един от нас го е малко страх. Всеки от нас се ядосва, нали? Всеки от нас мрази или завижда. Малко или много. Някой от тези неща. Нали? Той наистина буквално е във всеки един от нас. И ако го наречем злодей, то този злодей, истината е, че няма как да бъде 100% победен. Скетч номер 11 се казва Новият. Той е качен на петък, 13 септември 2019. Не го обърках. И този път. За малко беше. Но не го. Този скетч е доста специален. Сега ще ви кажа защо наистина нямах търпение да го направя. Това в Пен. Петък, 13. Петък. Това вътре не всички от вас знаеха, че това наистина е петък, 13. Не знаеха как да го наричат. Вие измислихте прякора на Петък. Вие го измислихте, кръстихте го Новият. Новият. Новият това, новият онова. Новият това, новият онова. Новият ще убие Пен, новият е лекоси. И аз си казах, той не се казва Новият, той се казва Петък. Ще добавя нов герой, който се казва Новият. Той ще дойде, ще бъде новобранец, нали, нов. Той ще бъде фен на Пен и Фред, на Крис, на скетчовете, ще бъде фен. Дошъл на прослушване. Малко странна идея, но Има логика. И нали викат му Новият, защото той буквално е новото момче. Прякор, Новият. И всички от вас просто умряха. Чакай малко, Новият е отделен герой. Значи това, което е в Пен, не се казва Новият. Така ли? Така ли? Направо ви скараха къва. Беше супер готино. И отново, ако някой от вас случайно се обърка, за всеки случай, това в Пен е Петък. А героят, отделно, новото момче, се казва Новият. В този скетч, в който се появява, той носи една такава сива риза, обаче по-късно в последните няколко скетча, последните два скетча, той носи черна риза. Някой ще ти каже, защо, по дяволите? Истината е, че не ми харесваше със сива риза. Просто,
как да кажа, като чуеш новият, нали, някакси повечето от вас го асоциираха с петък 13-ти. Изписаха нещо черно. И аз си казах, хей, ако облека новият момчето с черна риза, няма ли да някакси готина аналогия? Пък и беше готин повод най-накрая да нося черната си риза, с която така или иначе приличам на сервитьор и няма как да нося където и да е. И реално, ако трябва да го вкараме в историята с Пени Фред, защо новият има черна риза вместо сива, може да се каже, че просто Крис му е дал една черна риза. Това е. Крис му е дал една риза, сетил се за него и му е казал, е, виж, черна риза, вече си сервитьор. 100% сигурен съм, че ви е направил впечатление как леко, че Пени Фред си имат гласове, нали, променям гласа си, давам им някакъв образ, давам им различни гласове, но новият няма различен от моя глас. Защо е това? Не, че не мога да си променя гласа по трети начин, обаче новият олицетворява всички вас, нали, цялата фен база, той е най-големия фен на Пен, Фред и Крис. Причината е, че ви уважавам твърде много. Понеже той говори от ваше име, той е вас, всички вас. Той се опитва да помогне на Пени Фред. В този епизод Петък усеща този нов, усеща, че знае нещо. И затова го сплашва и не само, буквално го проклина да не може да излезе изпод леглото. И отделно го проклина с това, че каквото и да каже новият, никой няма да го послуша и никой няма да му повярва. И това е доста кофти проклятие, понеже новият не може да каже на Фред и Крис, че в Пен има нещо. Няма как, те няма да го послушат. Отделно Пен също няма да каже, хей, аз съм обсебен. Нали, защото го е страх, той не знае какво може да му се случи. Може да го убие отвътре или може нещо друго, кой знае. Аз дори не знам какво ще му направи Петък на Пен, ако Пен си издаде. 12-тия скетч се казва Извънредно положение, качен на 13 май 2020. Не, това не го знам наизуст, а го прочетох преди малко. За този скетч ми се искаше някакси да комбинирам идеята с това, че всички бяхме под карантина вкъщи и не можехме да излизаме навън и така нататък. Исках да комбинирам това с факта, че Крис не пуска Пен и Фред да излязат навън. Те така или не, те са под карантина цял живот. И защо Крис не ги пуска? Защото Пен и Фред не са израснали на земята, нали? Както казах по-рано, те са от някъде си. И ако излязат, може да им се случи нещо. И реших да комбинирам това, понеже Фред е излизал два пъти. Нали, веднъж, защото избяга от вкъщи и се запозна с дядо Коледа. И втория път, защото, нали, искаше да изненада Крис и да открадне фламинго еднорог след тая. Но Пен, замислих се тогава, той никога не е излизал от вкъщи. Наистина. Фред е бягал там, право се неинтересен. Някак си се е минал между капките, но Пен никога не е успял. Съд ме сърби. В този епизод исках просто Пен да излезе навън. И общо взето точно това става в този скетч. Пен просто излиза навън. Най-накрая, най-после, да подиша чист въздух, да гледа дърветата и реално, нали, така ние влизаме за малко в главата му и чуваме как чувства Крис като грижовен голям брат, като родител, като майка, нали, понеже Пен си няма. Понеже това е така някакъв малка част към историята, просто исках да подскажа, че Пен наистина е израснал сам. Той баща няма, той просто сам, абсолютно. А, и в скетч има доста сладичка песен за карантината, така че гледайте скетч, хайде, сладка е, песента е сладка. Има и други места, клипове, в които Пен и Фред се появявали, нали, някакви участия техни за малко там, нещо. Но с тях няма никаква история, нали, Пен и Фредска история. В това има, в тези 13 скетча има. Така че 13-ти скетч се казва Събота 31. Пасваше си перфектно да свърши тази година цялата тази история, защото Петък 13, Събота 31, нали? Просто пълната противоположност на Петък 13, на страшното и опасното и страха и гнева, нали? Е буквално Събота. Ох, много се надявам това видео да не се усеща като някаква такава скучна онлайн лекция, урок. Ужас, много съжалявам. Относно последния скетч, ако не сте разбрали, последен е от към история, от към развиване на тази Пен и Фред история. Разбира се, нищо не пречи по-натам да измислят други образи и да има друга история с тях, но за сега мисля, че ще е най-яко да се концентрирам върху такива по-единични неща. Та, както идея за скетча, разсеях се твърде много. Понеже е Хелоуин, казах ви да запомните в самото начало, Пен и Петък спят. Перфектният момент новият Крис и Фред да обсъдят, нали, най-накрая всичко. Проклятието не важи толкова, по-слабо е и най-накрая, нали, новият може да си отвори устата и да каже, хей, прокълнат съм, както и вие. Хайде да оправим нещата, защото
кой знае колко дълго му остава на пен, нали? Един вид. И в този епизод момчетата намират онази картичка, за която ви казах да запомните. За 17-я рожден ден, как пен я прави, нали, дава им я и пише любов на японски. Е, те намират тази картичка и всъщност поглеждат доста внимателно в нея. И се оказва, че малките звездички, които са около символа за любов, са някакви срички. Събират тези срички и се оказва, че това е някакъв израз на японски, който те не са чували. Който означава, моля, помогнете. И по този начин вече вярват на новия. Като прескочим всички обяснения на новия, нали, хей, това е страшно, това е опасно, това стана, ти сънуваш това, ти сънуваш това, ти сънуваш това. Накрая на скетча Фред казва нещо, което никой от вас не знаеше. Това нещо, между другото, не ми хрумна сега, а е наистина стара идея. Абсолютно беше планирано, абсолютно беше по план. Фред е, нали, извънземен и неговото семейство се занимава с това да спасява различни същества в Слънчевата система. Фред има тази сила да кара всякакви такива дребни същества, и не чак толкова дребни, всякакви същества да му се подчиняват, ако имат нужда от помощ. Е, Пен малко ли много има нужда от помощ? Фокус. Пен малко ли много има нужда от помощ, понеже има нещо вселено вътре в него, но нещо не е окей. И рано Фред казва, хей, мога да ползвам силите си, мога да накарам Пен да ми се подчини, защото имам тази способност. Но ако го направя, моите родители веднага ще получат сигнал, че съм си използвал силите и ще слязат при мен и ще ме вземат обратно да ме използват отново. Въпреки това казва, нали, хей, не ме интересува, просто излезте от стаята и аз ще си направя каквото си знам. И реално, Крис се връща в стаята, просто вижда как Пен и Фред са си, нали, с разменени дрехи. Нали, Пен все още спи, обаче облечен като Фред. А Фред е буден и усмихнат, обаче облечен като Пен. Това винаги между другото съм искал да го направя, но както и да не искам да се отклонявам твърде много от темата. И сега някой от вас си каже, хей, искаш да ми кажеш, че Фред си използвал силите само колкото да се прооблекат? Това няма никакъв смисъл. Абсолютно няма никакъв смисъл. Използвал го е за нещо друго. Но ще разберете по-натам. Ще ви кажа за изненадата към края на видеото и ще разберете за какво става въпрос. Но да кажем, че Фред е направил нещо. А за сега само знаете, че просто се прооблекли. И това е всичко. Докато Пен спи. Това е всичко. Както и да е, Фред си използва силите за нещо, това изпраща сигнал и реално наистина чуват кораба как буквално всеки момент ще кацне, буквално вече идва. Така, защо Фред си разменя дрехите с Пен? Фред си разменя дрехите с Пен, за да може когато дойдат родителите му, да вземат Пен в космоса, в кораба, да вземат Пен. Понеже той е облечен по този начин, нали, и изглеждаме еднакво, нали, Крис, Пен и Фред изглеждат по този начин. Схваща на къде бия. Винаги съм искал да направя нещо свързано с лицата, това ви казах по-рано. Ами, ето, направи го. Пен, облечен с дрехите на Фред, буквално изглежда като Фред с малко по-различна прическа. Както и да е, това е плана на Фред. Да вземат Пен и да видят, че вътре в него има нещо. И да опитат да го излекуват с тяхната извънземна технология. Това колко ще се получи? Ще ви кажа сега след малко. То, това е планът на Фред, затова той, Крис и новият просто си остават под легото и всичко свършва. Или не? Кой би искал да зареже Пен? Нали, искаме само колкото да го излекуват, после някак трябва да си го вземем. Как ще стане това? Какво ще стане с Пен? Какво ще стане с Петък? Новият ще ти излезе ли изпод леглото? Банани? Жива ли е? Всякакви въпроси. Няма отговори. Или пък има отговори? И ето тук идва времето да ви кажа за изненадата. Искам да разкажа тази история. Искам да разкажа края. И си казах, хей, тези от вас, които искат да видят какво ще стане накрая, или могат да останат и да видят, тези от вас, които не искат, просто няма си правят труда. Но ето какво. Искам да направя един блог. Окей, някой от вас помисли, че изкарам книга, не, няма да издавам книга още. Ще направя един блог, в който искам да напиша като разкази различни случки с Пен и Фред. Как се запознали, как са попаднали на земята и така нататък. И най-вече, какво се случва накрая? Какво става, когато Петък е горе в космоса, вътре в Пен, с семейството на Фред? Какво става тук на Земята междувременно? Хаос, край на света, всички умират, никой не умира. Какво? Някой умира? Не. Умира ли някой? Обмислих го много, обсъдих го с доста приятели, някои бяха супер за, други бяха, не знам, нали. Стигна до извода, че това е най-добрия вариант. Ще разкажа колкото се мога по-добра история, пишейки я, отколкото правейки и тук в стаята си. В бъдеще може и разказите, които смятам да напишам, може и да ги направя на скетчове, кой знае. Но за сега бих искал да седна, да се хвана, да си седна на дупето и да напиша края
нали, и запознанствата, и всички неща, които така може би бихте искали да видите. Така че оставете коментари долу. Така доста разчитам на вас. Наспамете ме с предложения. Неща, които бихте искали да видите с Penny Fred, които не са се случване. Просто, хей, какво ако петък го скрием в една флашка и онези извънземни го използват, за да унищожат еди какво си. Примерно, предложете ми нещо, защото искам да завършим тази история заедно, понеже я започнахме заедно и някакси. Ще бъде грях да не работим заедно за края. Вероятно ще бъда готова към края на годината, не знам, опитвам се. И нещо доста интересно, което ми хрумна. Няма да е само блок, нали, само текст и нищо друго. От време на време, по средата на разказа ще има кратки клипченца, такива като скетчове, като малки моменти, нали, които ги снимам аз, нали, тук. Някои разговори, някои физиономии на Фред, нали, такива неща, които ако ги напишеше по-скучно, ще бъде доста интерактивно. Ще имам текст и клипчета, скрити такива, които няма да ги има в канал, ще бъдат скрити само за блога. Нали, ще се постарая да го направя колкото се може по-яко. Твърде много думи казах, няма да ми повярвате, ако ви кажа, че говоря от един час. Не знам това видео как ще го обработи и какво ще го правя. Спукана ми е работата. Но искам да знаете, че съм ви супер благодарен за всичко. Нали, може би ще си кажеш, не сме направили кой знае какво, нали, просто правихме разни предположения, базирано на клиповете, които си направил. Така е, но ако, как да кажа, нямаше да продължа да ги правя, ако не бяха тези ваши предположения. Те ме надъхаха да продължа и ето, че завършихме историята. Почти. Така че, ако искате наистина да я видите завършена, продължете идеите си долу. Ще ми отнеме малко време, предполагам, януари, не искам да обещавам нищо. Но ще се постарая януари да имаме абсолютно цялата хроника Penny Fred, всичко най-важно да излезе през януари. Благодаря на всички от вас, които правеха теории, благодаря на всички от вас, които гледаха видеото до тук, изобщо нямаше никаква нужда да го правите, но благодаря страшно много. Гледайте плейлиста с скетчове. Знам, има ги и на други места в интернет, в стария канал и така нататък. Не ги гледайте там. Хакера все още го държи. Не искам да имаме нищо общо с стария канал вече. Ще ви помоля. Наистина, от тук нататък. Който от вас не се е разабонирал, да се разабонира, забравете го. Окей. Okay. Имаме си плейлист. Някъде от тук, от ляво или от ясно. Пак ще го сложа. Там е всичко, което ви трябва за Penny Fred. Окей. Okay. Окей, разбрахме. Стига съм барборил. Благодаря ви за гледането. Ако кихтехте по време на този клип, на здраве. Ей, искам да благодаря на всички членове. Те са на екрана. Вие сте най-приятните хора на света. Много ви обичам всичките. Вие сте златни душици. Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте си, има вкус на торта. Това е абсолютно научен факт. Благодаря ви пак за всичко. И ще се видим с вас, както винаги, в следващия епизод. Чао, чао!